на това на Слънчев бряг има очеди петила. Какво му прави? Колата. Снима ли ма как го качих на задни гуми? Не. Сериозен ли си? Да се върна. Да му еба майката! Аре бе, но тебе не мога да дръпните! Да, бе, това е с гуми, така че няма проблем. Това беше един чисто нов мотор. Чист скок. Обаче на високото го хвърля. Този мотор чисто нов ли беше, бе? Обаче го хвърля на високото, а? Ванка, ти кога си купиш чисто нов мотор, бе? Електричките чакам. Да. Ти бе стои. Има да наваксваш, замърси околната среда доста. Не бе, да не те боли главата, като те изпреварвам. С тази мръсна цвайка. По-тихичко да минавам покрай тебе. Те снимките говорят. Пуна газ! Пълна газ.